такова. Приятелки. Вижте за какво говоря. Абе, Мило, тази снимка не ти е от най-хубавите. Не я гледай тая. Тук съм много по-стара. Да. По-добре, виж тая тук. Я? Да, тук вече си супер. Нали? Да. Само дето не съм аз, а това е Холи Бери, актрисата. Да. Мило, но това кафенце е просто много хубаво. Мерси, моя ми го донесе от Колумбията. Вау, чак от Колумбия. Пък е още горещо. Чакай сега да ти се похваля. Айде. Вчера си правих тест за бременност. Да. И ще си имам бебе. Бебе. Вау, верно. Наистина ли ще си имаш дете? Да, каза ми го лично докторът. Кой е детето? Каза ли ти? Не, това не ми го каза. Не е ли от твоя? Той нали беше моряк? Тя бе сигурно от него. Той нали си беше тук миналата седмица, пък аз вече съм бременна в 3-я месец. Вау! Боже, колко бързо расте това дете! Обаче, виж, сега и аз искам да ти се похваля, Мило. И аз ще си имам бебе. Браво! Значи ти ще имаш четвърто дете. Да. И от кого е? Както и другите три. От Тошко. Тошко? И ти що не се омъжиш за него? Да ти кажа, Мило, не го харесвам. Просто е грозен, застаряващ, не спортува дебеле. Ама Мило въобще не ми харесва, не го харесвам. Добре, защо си с него тогава? Жал ми е да ти кажа. Жал ми е да го оставя. Не мога да си представя как така сам, без мене, ще успее да похарчи тия негови милиони. Горкички. Ма не се притеснявай. Аз с удоволствие бих помогнала да ги похарчи. Да. Готова съм да се жертвам за тебе, нали сме приятелки са. Мило, много си мила. Такава добра, искрена, любяща. Ужас! Значи сега детето, което чакам, всъщност е твое. И сега ти ще си го гледаш. Парцал! Добър ден. Значи, идвам по вашата обява за работа. Коя обява? Не, много обяви. По обявата търсим любопитни идиоти. Много ми е интересно, защо пуснахте тази обява, какво искате да кажете с нея и така. Така, като ви гледам, сте идеална за работата. Напълно отговаряте на изискванията. Много добре. Добре, кажете ми, за каква работа става въпрос? Много ми е интересно. За съжаление не мога да ви кажа. Фирмена тайна. Не. Моля ви се, кажете ми, ще се пръст. От любопитство. Не мога. Айде де, моля. Добре, дайте ми там 100 лева и ще ви кажа. 100 лева? Ма вие луд ли сте? Тогава тайната си остава фирмена. Добре. Не. Чакайте. Ето ви 100 лева. А сега, моля ви се, кажете ми, за каква работа става въпрос? До 10 довиждане. Само да знаете, вие сте мошеник. Ще се оплача на икономическа полиция. Оплачи се, ако искаш на армейския поп.
Здравей. Добър ден! Добър ден! Добър ден. Идвам във връзка така с обявата. Търсим наивни балами, заплата 3000 евро на ден. Любимата ми обява. Да, заповядайте. Да. Започвате още от утре. Само браво. преди това ми оставите 100 лева, Разбира за се. да ви подготвим документите. Да, как? Супер, заповядайте. Благодаря. До утре, значи! До утре. Благодаря ви! До утре. До утре. До утре. До утре вечер другия спектакъл. Вие за какво сте? Ами, идвам по вас. Обява. Търсим хора, които не могат да смятат. Предлагаме добро заплащане. Супер, вие сте първият кандидат, поне честито приятели. Може ли само преди това да ми развалите тези 10 лева на 2 по 50? Съжалявам, но имам само 2 по 100. Нищо, дайте ми тя. Няма значение. И как ще ви ги дам? Вие така ще на загуба. Брате, няма смисъл. Няма значение. Дайте ми тогава и тия. Благодаря. Всичко наред, нали? Да. Утре пак така. На работа точно в 10. Довиждане. Добре. Довиждане. Пак много ви благодаря. Мерси. Ей, браво, бе. Нека да позная. Вие сте по обявата търсим костюмиран малоумник за замерене с домашни. Прият сте честито. Съжалявам, аз не съм кандидатствал по тази обява. То няма и нужда, идеален сте за работа. Ще ви разочаровам, но аз съм от икономическа полиция, Георгиев. Идваме по обявата, търсим долни мошенници за попълване на свободни килии в Централния Софийски затвор. Аз по тая обява не съм кандидатствал. Няма нужда, идеален сте за целта. Заповядайте. Искате да го качи на сцената. И да, той... Знаете ли, коти сме се справили днеска, тук-те? И шо не срещаме, макар и така са малко закъснени. Я не знам. Оти се срещаме днеска, я не знам. Я не знам! Само идиотин! Може да знаеш, защото срещаме днеска! Сигурно на всеки. Защото срещаме днеска! По стара македонска традиция, днеска ще срещаме Джулая. Джулая. Ако Джулая е някоя арна мома, да я срещаме! Също не. Не ме проблеми. Ойче, да не е она е мома Джулая Робъртс, бе. Кръста не е мома, бе. Това е люта ракия от Жанки. Кажу, празника Джулая от жури ракия, Жулаевата ракия, Жулая, като на Жулая. Неграмотни. И аз се помислям, че Джулая е арна госпица с очолани. Читаме само глупости тук, тръгки от тебе. Джулая не, и моба, ни ракия, ни етите. Джулая е стар македонски празник, да я сградиш за македонско сънце. Ако ми го простите,
Македонско Црно море. Щом ке оди на море, какво ще стане? Русе От се цел. както не е развивал поясът от 3 години насам, Трики е неприятна и смръдлива гледка. Светата се спести. Спъбичосан. Не съм си развивал поясът от и моя пояс го развива само с тейки. Я не съм е кола от тази маса. Заради вас е тук. Враздея да се биете. И аз да ковах, нищо не За това не сковах, да се биете враздея, а? Йозеф. Нема да одим на море. Епа нема. Дока стигнем там, вие ги си избиете, бе. Ми. Зато и нема ние да одиме при Джулайо. А ке чекаме Джулайо да доде при нас. А така, уиче, това е дума на воевода. Дека разбира от micromanaging и human resourcement. Не разбраш, човече, кръсте, ама стига се разви. Тъй като Джулайо е важен македонски празник, трябва да го срещаме подобаващо. Рошавил, а кажете как? Я се не казал, сакам арни моби. Рошавил, Аз се сакам лютаракия, това знам. А аз да сакам Джулая Робърт да ми сготви това. значи го решираме. За Джулайо най-великият македонски празник е приготвим ядене, пиене и ки си мечтаеме за арна моба като Джулайо Робърт с поколи Джулайо. И решаме така, то значи ние всякой ден го срещаме този Джулай. Христе, Джулайо не се празнува всекой ден. Он е специален празник, веднъж годишно. Срещаме сърцето на нашия Александър Македонски и со песента Сърце мое, землю македонска. Зато и он е най-великият македонски празник. Има само един проблем. Хамбарът веке нема ядене и пиене. Тогава няма да го празнуваме този тъп американски празник. Добре, що ги правим тогава? Така и така сме се... Горе да погледаме малко сир. Христе, аз помни си съга, що каза Русе за стрикчети.